Нужен е обстоен анализ на отделните случаи на насилие на протестите на футболните фенове. Това заяви вътрешния министър Калин Стоянов по повод събитията миналата седмица, при които се стигна до употреба на сила от страна на органите на реда. Стоянов допълни, че е разпоредил вътрешни проверки и мерки за предотвратяване на случаите на насилие. А сега повече информация по темата ще научим от колегата Саня Петкова. Добър ден! Добър ден! Образувани са 5 дисциплинарни производства срещу служители на реда, които са превишили правата си във вечерта на протестите срещу Българския футболен съюз, като 3 от тях вече са отстранени от позициите си, а срещу 2 тече е проверка. Това заяви директорът на СДВР Любомир Николов. Вътрешният министър каза, че подкрепя на 100% премиера Денков за анализ на отделните случаи и отново припомни, че той не толерира полицейското насилие и срещу всеки, който е проявил такова, ще има разследване. Нека видим. Не толерирам и не приемам никакви форми на насилие, както върху мирни граждани, така и върху полицаи. Аз съм на 100% с премиера Денков за обстоен анализ на отделните случаи на насилие по време на протеста срещу Българския футболен съюз и съм го заявил още в самото начало. Но не съм съгласен работата на Министерството да бъде поставена под общ знаменател заради единични случаи, в които е имало превишаване на правомощията. Смятам, че е недопустимо някой да се меси политически в работата на Министерството на вътрешните работи, както направи господин Кирил Петков. Не приемам да се издават присъди от телевизионни студия и социални мрежи. Живеем в правова държава и всеки е невинен до доказване на противното. Присъствието ни тук пред вас не е повод за гордост. Затова, че няколко антигерои, маскари изместиха идеята, каузата, смисъла на протеста срещу ръководството на Българския футболен съюз. Авторитета и самочувствието на министерството и на полицейските служители е достатъчно накърнено. След ескалациите на протеста срещу Българския футболен съюз миналия четвъртък, това доведе до пострадали, арести и поискани оставки. Още на следващия ден от Продължаваме промяната Демократична България поискаха оставката на вътрешния министър, но той отказа да я даде, а малко по-късно премиера Денков освободи неговия заместник. Тогава и директорът на СДВР каза, че се самосезирал и вече тече разследване. А иначе вчера Денков беше категоричен, че няма да е премиер в, цитирам, правителство, което бие хората, и ако Калин Стоянов не припознае насилие на протеста, ще подаде оставка. И още, от интервю тази сутрин чухме разменяне на реплики между председателя на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков и вътрешния министър, като Кирил Петков заяви, че вътрешния министър е експерт на ГЕРБ, докато Стоянов е категоричен, че именно Кирил Петков го е търсил многократно по работа и се е месил в това нещо. А сега вътрешния министър отново каза, че не е съгласен с действията на Кирил Петков. Саня Петкова, благодарим ти.